Здравейте, приятели! Фолклор на трапеза започва, аз съм Каролина Дичева. През следващите седмици от септември в Фолклор на трапеза ще излучим поредица от предавания, в които ще ви представяме рецепти от различни етнографски области на България. Днес ще поставим акцент върху родопската кухня. Ще ви покажем две от най-старите, но приготвени в наши дни рецепти. Клин от Крумовград, градът се намира в източните Родопи, и качамак от сел Змейца, разположено в западните Родопи до общинският център Доспат. В същото издание на предаването ще видите и трета рецепта. Тя е заснета от екипа ни в Доспат и се нарича урда с масло. Разбира се, традиционната кухня от Родопа планина е подходящо да бъде съпроводена и с хубави народни песни от планината на Орфей. Затова и те няма да липсват днес. И така, след като уточнихме сценария за днес, сега е време да го изпълним. Започваме с една от най-хубавите родопски песни. След тази песен вече можем да навлезем и в света на традиционната кухня на родопчани. Започваме с рецепта от Крумовград. Предстои да видите как изглежда родопският клин. Стигнахме до тази част в фолклорна трапеза, в която и аз, и вие, уважаеми зрители, ще видим как в Крумовград се прави прочутият родопски клин. До мен е неговата майсторка, която ще помоля първо да се представи и след това да каже какви продукти ще използва за този клин. Казвам се Анка Даматова, родом съм от село Малък Девесил, живея и работя в Крумовград. Родопската баница, така нареченият родопски клин, се е съставен от две кори и различни съставки като плънка. В различните населени места може да срещнете различни комбинации и съставки за плънката. Като това са лук, зеле, картофи, извара и различни сладки пролетни триви. Днес ще ви покажем как се прави клин с картофи. Истинският клин се прави с точени кори. Първо се приготвя тестото. Необходимите продукти за тестото са около 6 супени лъжици вода,
чайна лъжичка оцет и няколко капки олио. Да. Равна кафена лъжичка сол и пшенично брашно около 6 дървени лъжици. Така, първо се разбърква водата, оцета и олието, за да се стопи хубаво солта. Сега приготвяме количество за един калин, т.е. за две кори. Да, да, приготвяме количество продукти за един клин, който се приготви от две кори. Но в различните населени места може да срещнете и клин с три кори. Моята снаха е от села Аврен и тя приготвя клина от три кори. Слагаме половината от брашното в водата и бъркаме докато се оформи. Ще се замесва ли това тесто или само така ще да се бърка? След това то се сипва върху сух дървен плод. Обърква се хубаво. И останалата част от брашното също се изсипва върху плота. Тесото се прехвърля върху работния плод. Какво трябва да е тестото? По-твърдо ли се замесва? Готовото тесто не трябва да е нито твърдо, нито много меко. То трябва, когато е готово, да бъде толкова меко, колкото най-меката част на ухото. Пристъпваме към замесването за оформяне на тестото. Разкажете ни повече за вашите спомени, свързани с този клин. Кой във вашия дом е приготвил клина? В нашия дом обикновено имахме баба и тя винаги приготвяше клина. Той почти винаги е приготвила повече от два клина, защото ние сме били в многолюдно семейство. И колко деца бяхте? Ние сме четири деца. И когато тя приготвяше клина, ни показваше как трябва да се омеси тестото. Трудоемък процес ли е приготвянето на клина? Тестото се омесва около 5 минути. В края на месенето е по-трудно и може да пристъпим към омесване на тестото с две ръце. Ще престои ли това тесто преди да се разточва? Да. Преди да се разточи тестото, то се разделя на две топки, които са по-големи от яйце, и се оставят 10 минути да почине. Въпреки, че не е с мая. Да, покрива се с леко навлажнена памучна кърпа. И през това време, вероятно, се подготвя плънката. Да, през това време, когато почива тестото, се приготвя плънката. Плънката, както казах, може да бъде от различни съставки. Тук в града пренесохте ли традициите по отношение на домашното меню от родното си село тук в Крумовград? Да, когато някоя сутрин, не винаги имаме време за точене и за месене, но когато решиме да месиме и да направим клин, децата ми много се радват, защото все едно баби ми омесила и направила клин. Когато се омъжих, аз също в началото живеех при свекър и свекърва. Обикновено тя приготвяше клина, но имам и предадени от нея съвети. Клинът може да се изпече върху печката и в фурната. Когато клинът се пече в фурната, те бяха по-възрастни, искаха клина да им е мек, тя го отгоре го поръсваше с вода, когато е готов, за да е мек.
Вие успяхте ли да предадете тези умения и знания на поколенията след вас? Да. Ако може да разкажа, в момента ми идва така, ако аз следвах задочно в Пловдивския университет и моята свекърва лека и пръст, тя вече не е между живите, е дошла на гости при внуците си. Моята дъщеря беше в пети клас. И когато се завърнах, тя каза, баба ме научи да меся хляб. И тя е, моята свекърва е предала месенето, а след това вече аз и предадох как се приготви истинският клин. Както казах, тестото в края е най-трудното, трябва да се прегъва и да се огъва, за да е еластично, да е гладко, за да може да се точи. Обикновено, може и с нож, пък ние сме разкъсвали в миналото, тестото се разкъсвало на ръка. Да. Както казах, тестото се разделя на две топки по-големи от яйце. Отново се оформя. Отново се оформя между дланите, като се притискат, тестото да е меко. Какво усещате, когато работите с тесто? Когато го овалвам с дланите на ръцете си, дали тестото вече е готово, дали е придобило необходимата мекота, за да може да се точи. И при точене да не се слепва и да не се скъсват корите. Какви други ястия донесохте от вашето село, които готвите тук в града? Еми, с точени кори може да се приготвят най-различни печива, като тиквеник. Покриваме ли сега тестото? Да. Уважаеми зрители, преминаваме към втория етап от приготвянето на родопския клин. Вече имаме и помощничка тук при нас, защото жените от Крумовград ми обясниха, че родопския клин е най-добре да се прави от две или три жени, понеже е трудоемък процес. Ще ви помоля първо да се представите. Ами казвам се Анета Бодурова. По професия съм начална учителка. От дълги години, 33 години вече работя тази професия. Живея в Крумовград пак от 33 години. Омъжена съм, имам една дъщеря. Сега, вие с какво ще се включите в приготвянето на клина? Ами, тъй като е дълъг процес приготвянето на родопския клин, понеже избрахме да правиме с картофи и налага се да се помага. Ако е с извара е по-лесно, а картофите трябва да се подготвят, да се нарежат, да се обелят и за това се налага да се помага. А вие с какво ще продължите сега? Аз ще продължа с приготвяне на кашата, която се слага върху плънката. Родопският клин се нарича клин, защото между двете кори той се заклесва с плънката. За кашата са необходими около 2-3 дървени лъжици брашно, равна чаяна лъжичка сол и вече добавяме водата, за да се получи гъстота, колкото палачинково тесто. Водата за... хладка ли е? Студена, топла? Водата трябва да е хладка, както и водата за тестото трябва да е около 35 градуса, колкото телесната температура. В кашата също се слага и едно яйце, за да е по-вкусен клина. И се пърка до необходимата гъстота. Тази каша оставя ли се също да престои? Необходимо да. Ли? Тя, докато се разточат корите, също се оставя, за да всички продукти да могат да се смесват добре и да са на стайна температура. А вие нарязахте на тънко картофа?
Ами картофите се режат на кръгчета, на тънки кръгчета, за да се опече по-бързо клина, да не става дебел клина и по-бързо да се опече. Вие приготвяте ли клин в дома си? Приготвям по принцип по-често с сирене, с извара и с лук също. Да. Но сега използвам по-често готовите кори, защото повече време отнема точенето. Както моята помощница каза, че точенето отнема много време, но споделихме, че истински клин се прави с точени кори, но на който не се отдава точенето, може и с готови кори да се приготви клинът. Вече кашата е почти готова. Тя се приготвя до такава густота, когато започва да се разлива около тавата върху плънката, за да може тя да се разтича върху плънката. Да се слепнат добре двете кори и съставките между тях. Картофа по някакъв начин овкусява ли се? От корите ли? Самия картоф, който ще се ползва за плънка. Сол се слага, да. Сега ще сложа сол. Щипка сол. Можем да добавиме, когато се прави клинът с картофи, когато те се обелват, те се измиват точно когато трябва да се използват, за да не потъмняват, а ако предварително се нарежат, те по-трудно се опичат. Затова е необходимо точно когато се приготвя клинът, тогава да се нарежат картофите, затова е необходима и помощничка. Сега преминаваме към точенето. За точенето е необходима дълга тънка точилка. Върху плота изсипваме около 50 грама брашно, около шепа и първоначално тестото се точи по този начин. Слага се върху кръга и се точи с точилката, доколкото се е възможно по този начин. Обръща се от всички страни, за да поеме от брашното. Може да... Защо тънка точилка? Има ли значение? Има значение, защото тя по-лесно се придържа с ръцете и когато се увива корато около клина, по-лесно тя се увива. Много е важно, когато се разточват корите, върху работния плод винаги да има брашно, за да не се слепне брашното и да не се разкъсат корите. Когато вече пристъпваме към втория етап от разточването на кората, тя се навива около точилката. Разточването на кората се извършва с пръстите на ръцете, които се поставят в средата на тестото. Движението е леко. Е леко. Точилката се движи напред-назад. И същевременно ръцете се движат към двата срещуположни краища на точилката, като тестото се разтегля. При всяко повдигане отдолу се оформя брашното върху работния плод и много е важно да има винаги брашно. Важно е също, когато обръщаме кората, тя да е перпендикулярна на първото положение. Тези правила с времето ли ги установихте за себе си или ви е показано така да бъде? Първоначално ние сме гледали, но винаги, когато нещо човек реши да прави, опит, всички движения и всяка работа човек научава, когато вече почва да я практикува, опита учи. Нека да кажем сега и за тези кравайчета, които държите. Отделихте ги нарочно, за да припомните една стара традиция тук при вас. Нека сега да разкажем и за нашите зрители, да. Защо са тези кравайчета в чиниката. Винаги си спомняме, когато моята баба и майки ми приготвиха клина, те оставяха тесто и за децата, защото ние бяхме много нетърпеливи и искахме да хапнем от веднага. Затова тя така правеше нещата,
приготвяше да има малко повече тесто, които да останат за тези кравайчета и ги поставяше отстрани върху печката да се опичат и ни ги предлагаше, когато са готови, а клина още не е готов. На жертва се е пекат. Така можем ли да може демонстрираме? Може и на жертва, обаче трябва да са поставени върху някаква поставка или върху страни от печката. Първата кора, колкото размер на тавата ли или по-широка? Най-добре е кората да излиза извън стените на тавата, да покрива дъното и да се разположи добре плънката, да не излиза извън кората. До нас е подготвената тава, тя се намазва с олио. Брашно слагате ли? Така. По принцип се слага, зависи тавата каква е, но сега ще сложим. А подници във вашия край ползвани ли са? Такива тави. Подници? Да. Изпичане на жар. В миналото е нямало тези прибори и нашите баби им са използвали така наречените подници, изработени от глина, които са заравили в пеща и са приготвили хляба и съответно клиновете. С точилката се слага. Така. Когато е готова кората, пристъпваме към поставянето в тавата. С едната ръка поставяме кората в тавата и с леки движения наляво и надясно придвижваме кората така, че тя да е леко огъната за по-красив външен вид. Наместваме и с ръцете, така че тя да заеме правилна форма, леко около стените на тавата, както казах, за да не стича плънката. Сега нареждаме вече картофите по цялата. Те се нареждат в големината на тавата, да. Картофа може ли да се съчетае с още нещо? Да, или ще стане тежко? Може да се съчетае с малко, вече зависимост от предпочитанията. Но най-добре е само с определен вид лук, картофи или зеле, но някои обичат по-смесени с лук, с зеле, картофи с малко лук. Но истинския клин по принцип се прави само с отделни съставки. И пристъпваме към посипването с кашата, която се разпределя равномерно върху картофите. Така че те да се покрият. Сега следва разточването на втората кора. Така. Посипва се работния плод. Пристъпваме към разточването на втората кора. Май втората кора ще бъде по-добре. Не знам как ще бъде. Тестото си почина още на топло. Да. И както се вижда, че втората кора по-лесно се точи, едно от най-важните неща, както казахме, тестото да умекне, да си почине малко, да е топло, за да може лесно да се разточва. В момента, както виждате, няма разкъсване и казах, че кората може да бъде и по-голяма от товата. Майка винаги ни казваше и предупреждаваше, когато погледнем клин отгоре, той да е зачервенен и с нагънати хубави кори. Когато не са нагънати корите, това означава, че не сме разточили хубаво кората. Така, вече почти е готова кората. Пак пристъпваме към полагане в тавата. С едната ръка си помагаме, движиме точилката, както казахме, за да бъде кората нагъната и да придобие хубав вид. Оформяме я с ръцете. Ще сложим
олио. А маслото в кой момент се слага? Когато... Маслото се слага на по-късен етап, защото то загаря. Вече когато клинът е готов, отгоре клинът се намазва с масло. Следва да се пече отдолу, освен жар да дръпнем не сам. Поставяме тавата. Тя трябва да се захлупи с тава, може, а може и с дървен кръг, за да се задуши и по-лесно да се изпече. Клинът се пече винаги в... се е пекъл, както се казва, винаги с печка на дърва и тогава клинът е най-вкусен. Върху плочата на печката, да. Да, върху плочата или в фурната, но винаги и огънът трябва да е предварително напален, да е затоплена фурната на необходимата температура и тогава клинът се изпича най-добре. Изпича се първо отдолу и след това се обръща, да. Нали така? Да. На фурна става по-сух, а така отгоре на печката става малко по-такъв по-сочен. И сега като се обърне, тогава ще се намаже с маслото, да, отгоре. А как, в кой момент трябва да се обърне? Как разбирате? Еми от време на време поглеждаме дали, нали, и се превърта тавата. Ще изчакаме да се запече, да, клина, уважаеми зрители, ще го наблюдаваме и поетапно ще следим процеса на изпичане. Уважаеми зрители, вече сме в готовност да бъде обърната клина. Това се случва върху този дървен плод, който тук наричат кръга. Нека да видим. Хващаме тавата с едната тава с помощта на ръкохватка и обръщаме клина върху плота. След това тавата отново се намазва леко. Да. С олио. Леко се, отново се намазва с олио. Завърта се тавата, за да се разтече олиото. И клинът се прехвърли в тавата и отново се поставя върху пещта и се похлупва. Може в момента отгоре с маслце вече. Сега е ред на маслото, да. То ще се разкопи. Слагаме кръга, за да се задуши и същевременно можем да пак да превъртиме тавата, за да се изпече клина равномерно от всички страни. И вече се познава по миризмата дали се е запекал хубаво отдолу клина. Започва да мирише леко на изгоряло. Мисля, че вече е почти готов. И когато вече е готов клинът, той се сервира и върви най-добре с айран или кисело мляко. Може ли студен да се консумира или по-добре да е топъл? Той трябва да е винаги почти топъл, защото когато изтине клинът, той губи вкуса си. По принцип, както баницата, когато изтине, няма вкус. Oh,
Припомням, днес в фолклорна трапеза ви показваме серия от Родопски ястия. След като видяхме как в Крумовград приготвят клин, сега се насочваме към село Змейца, община Доспат. Там ще ви покажем как приготвят качамак. Уважаеми зрители, екипът ни се намира в село Змейца, едно прекрасно родопско село, което е съвсем близо до град Доспат. В момента сме в дома на домакинята ни тук, госпожа Катя Хаджиева. Благодарим ви за гостоприемството първо. Еми, по принцип, родопчани са гостоприемни, не само вие сте добре дошли. Родопчани не подбират какви хора идват у нас. Така или иначе, винаги сте добре дошли и всички са добре дошли. Няма значение, българи, турци, руснаци, няма значение. Очакваме днес да ни покажете характерни ястия за вашето село. Какво най-напред сте приготвили да демонстрирате тук пред камерата на фолклорна трапеза? По принцип има много вкусни родопски ястия, но ние решихме да покажем на вашата фолклорна трапеза приготвянето на родопски качамак. Едно от най-вкусните родопски ястия. Какви продукти включва? За родопския качамак са нужни царевично брашно, масло, сол и вода. Нека да ни покажете как се приготвя, с какво се започва. Тук виждам вече, че водата ври. Еми, слагаме водата да ври на печка или на котлон и след това, когато водата заври, ето вече водата завряла, слагаме сол, една лъжичка сол. Понеже ние родопчани си обичаме да си готвиме с дървени лъжички и си е много вкусно, слагаме сол на вкус и след това слагаме брашното. Брашното го слагаме с ръце, е така, така че да се получи една височина, като Родопа планина. Ето го качамакът, който сега ще ви приготвим. Какво е съотношението на вода с брашно? Килограм и половина вода, 1 килограм царевично брашно. Слагаме брашното с двете ръце и това, дето останало, вече може да го изсипеме с купата. Оставяме го мъничко да заври. Ето вече започна да ври. И след това с точилката искаме да направим една дупка в средата, за да може качамака да се свари хубаво всичкото брашно. Ако не сложим в средата дупка, това го знаем от нашите родители, от нашите майки, някъде може да остане брашното сурово. А така, когато има дупка, брашното се сваря всичкото еднакво. За колко време става качамака? Еми, качамака става, зависи на какво ще го готвиш, от 20 до 30 минути. През това време ние трябва да си претопиме маслото. Слагаме си в едно тиганче да си претопиме маслото. И след като стане готов вече, ще прибегнем към забелването на качамака. Стигнем до този етап. Най-напред да ми кажете за брашното. Вече споменахте, че е царевично. Традиционна култура ли е за родопите царевицата? Еми да, почти готвиме царевично брашно. Има и друг вид качамак, пшеничен, но родопчаните повече обичат царевичен. Маслото си е домашно, от Змейца си има крави произведено. А брашното е купено от магазина, защото няма мелници вече. Спомняте ли си във вашето детство, дали е имало мелници, как се е произвеждало? Еми да, ние сме имали у нас мелница, от която моята майка си мелеше брашното. Царевицата си го мелеше, имахме си такъв воденичен камък. И беше много по-вкусно, ама сега тия неща вече ги няма, за голямо съжаление. Но продължавате да правите качамак. Вие самата от кого сте научила тази рецепта? Еми аз от майка ми съм научила рецептата и когато се омъжих и бабата и тя много вкусен качамак правеше и затова и аз продължавам. Колко често си правите качамак вкъщи? Еми когато децата дойдат почти винаги, защото много обичат качамак. Иска ли постоянно бъркане? Не. Понеже сме сложили дупка в средата, не.
ще го изчакаме да поври от 20 до 30 минути и ще почнем да го объркаме. Изминаха онези 20-30 минути, за които по-рано тук стана дума. Качамака вече е готов. Сега какво следва? Сега следва да махнем тенджерката. Махаме тенджерката от огъня и я поставяме. Желателно е да отсипме малко водичка от тенджерата. Защо? Еми, ако се наложи, после ще се я долеме, защото понякога, да, понякога му трябва, понякога и не трябва. През това време, докато объркаме качамака, слагаме маслото да се претопи в тази тенджерка. Слагаме повече масълце, защото колкото е по-забелен качамака, толкова е по-хубав. А и вие, родопчани, обичате маслото? Ние си обичаме маслото, да. Докато объркаме качамака, маслото ще стане. Сега започва най-трудоемката част. Сега започва умесването на качамака. Става с точилката, по-малко, в средата и от средата взимаш по-малко, започваш да въртиш в кръг към крайчето. Тук се изисква и сила, и търпение. Изисква се сила и търпение, но за такава вкусотия си заслужава. И като виждаме малко, че е нали, трябва водичка малко. И тази, която сме отсипали, и ще си я долейме, защото тя си е топла. Тук ще вкусите качамака с масло и сол, но да. По друг начин приготвяте ли го? Има много видове качамак. Много хора си, има хора, които си обичат яйца, които обичат месо. Някои слагат яйца и яйца в тавата. Някои пък слагат месо. Месо от буркан или предварително сварено. Пръшки. Се слага. Много хора пък обичат, дето нямат високо кръвно. Си обичат, немо викаме шурпинки. Какво е това? Пържена лой. Препържена лой или от овца, или от теле. Има хора, които специално се я препържват. Специално за тия истия, за качамака, за кускуза. Тук кускус правите ли все още? Еми, от няколко години вече не. Почти старите хора си отидоха от този свят. Какви са другите ястия характерни за вашето село, такива, които знаете от по-възрастни хора и които все още се приготвят, освен качамака? Еми, едни от най-вкусните и най-предпочитани родопски ястия са качамак и клин. Значи много хора предпочитат вместо да му дадеш повече такива купени ястия, да му направиш или качамак, или клин. Имаме гости, които идват на почивка лятото и почти всички искат качамак и клин. Ще изчакаме маслото да придобие малко кафеникъв цвят. Понеже когато придобие кафеникъв цвят, мирише на по-вкусно и тогава вече е препържено. Сега, когато има жълт цвят, все едно е сурово. И затова го изчакваме да се препърже. Много хора обичат качамака с мляко, с прясно мляко, с кисело мляко. Но с масло си е най-вкусен. Самото масло как се прави? Еми, самото масло е домашно приготвено, прясното мляко се заквасва с малко подквас. Някои хора си го квасят в тенджери, някои в буркани. И после, когато се закваси млякото, се фаща каймака отгоре и от, например, от 10 кг излизат около 1-2 кг масло. А някои хора пък направо си го бъркат с кожата, дето му викаме ние отгоре, дето фаща киселото мляко. Качамака вече е готов, още мъничко маслото.
Кога се консумира качамака? Закуска, обяд, вечеря? И почти за закуска. За закуска най-вече. Да, докато младите спят, бабите приготвяме качамак. Слагаме малко в тавата масло. Преминаваме към забелване, потапяме лъжичката в масло, взимаме къщата, купчета и ги слагаме в тавата. Ето така, за да не полепва лъжичката. На всяко топченце се топка лъжичката в масло, защото иначе залепва по цялата тавичка. Само жените ли умеят да правят качамак тук? Еми почти жените, да ти кажа. Те мъжете много помагат. В Родопите мъжете много си помагат на жените. При нас работата не се дели. Когато има мъжка работа и ние се включваме в тяхната работа, но когато пък имаме женска, пък и мъжете ни помагат. И понеже си обичаме повече масълце, ето така си го забелваме едно хубавко с масълцето. И за да попия хубаво, му правиме така с лъжичката. Това е готовият качамак. Може да се добави отгоре сирене, може кашкавал, може месо, може извара. Но типичният родопски качамак е брашно, масло, вода и сол. Благодаря на вашия екип, живи здрави, винаги сте добре дошли в Родопите. Родопчаните са едни чисти, трудолюбиви, гостоприемни хора и имат една такава приказка. Който не е видял Родопите, който не е влезнал в Родопите, който не се е срещнал с родопчанин, той не познава България. Усетихме вече гостоприемството на родопчани. Останете с нас, уважаеми зрители, фолклорна трапеза продължава. Родопски качамак. Необходими продукти. Царевично брашно 1 кг. Краве масло 300 грама. Сол 1 лъжица. Вода 1,5 литра.
Остана време днес да ви покажем още една от емблематичните за Родопа планина рецепти. Следва да научите и как в доспат приготвят урда с масло. Може би трябва да поясня още тук и сега какво е урда. Родопчани наричат така изварата, която сами си правят. И така, време е за още една родопска рецепта. Останете с фолклорна трапеза. Казвам се Анелия Паржанова. Живея и работя в град Доспат, в читалище Иван Вазов Доспат. Днес съм приготвила продукти за една много лесна и най-вече икономична рецепта. Необходимите продукти, които трябват, са извара, на която викаме и урда. Тази извара вие сте си я приготвили, това е домашен продукт. Домашна, да. И масло. Това са основните продукти. Вече по желание може да се гарнира и с кашкавал. Започваме с маслото. Като количество колко е? 300 грама. Изчакваме да се препържи. 250-300 грама. Това е стара доспатска рецепта, нали така? Рецептата съм я запомнила от моите баби, прабаби и се е използвала в миналото много често и най-вече за това, че жените са били много ангажирани с работа на полето и нямат време за приготвяне на храни с удължено време. Са се спирали най-вече на по-бързи ястия, за приготвяне на по-бързи ястия. Има ли сезон това ястие или не? Няма и в миналото са го използвали за закуска. Основно това е за закуска, но аз мисля, че в днешно време може да се използва и за лека вечера. Приготвяте ли я сега в дома си? Да, много от семействата се я приготвят. Готова ли е мазнината? Да, готова е, получи се златистия цвят. И сега към мазнината прибавяме изварата, 500 грама. Съм приготвила към това количество мазнина. Трябва да попия хубаво мазнината в изварата и тя се препържва, докато поеме хубаво мазнината. Тя докато попие, се препържва и малко самата извара. Поръсва се с сол на вкус. Ако изварата не е предварително посолена. Готова е? Готова е, да. Отстраняваме от огъня. Може веднага да се сервира в една част в чинията. Тук вече се правят порциите. Да, разделя се на порции, зависи от семейството. По желание вече може да гарнираме, докато още е гореща, с кашкавал. Кашкавала леко ще се разтопи, да, вероятно ще стане много вкусно. Кашкавала се разтапя. Пак за украса ръсим с щипка червен пипер. Това също е по желание. И накрая с една китка магданоз привършваме това лесно и икономично ястие, което е било характерно за нашите баби най-вече. Урда с масло. Необходими продукти. Урда, извара, т.е. 500 грама. Сол на вкус. Масло 300 грама. Червен пипер 6 грама. Кашкавал 30 грама. Yeah.
След пътешествието ни в Родопа планина, скъпи телевизионни приятели, е време да се разделим. Гледайте фолклорна трапеза и следващата седмица, когато ще излъчим серия от ястия от Тракийската фолклорна област. За днес, от мен Каролина Дичева и екипа на предаването, довиждане!